Спрях захарта за един месец. Какво се случи с моето тяло? 2 дни след като бях спряла захарта, тежах с 1,5 кг по-малко. Разбира се, далеч съм от мисълта, че това са мазнини. Напротив, никакви мазнини не са. По-скоро си е задържане на някакви течности и възпаления в тялото. Аз така си го обяснявам. Разбрах, че съм имала едно константно подпухване, което аз просто не съм осъзнавала, че е там. И сега, когато спрях захарта, то просто изчезна. Тялото ми се чувства леко, въпреки че съм 100 кила по-тежка в момента, но се чувствам лека. Как става тази работа, не знам. Тук, отзад на ръката си, аз имах едни, как да ги наръка, грапавинки, които цял живот съм ги имала, но никога не съм осъзнавала от какво са. Сега, когато махнах захарта, на 4-тия ден те изчезнаха. Направо се втрещих, защото наистина цял живот съм ги имала, а те са си били от някаква реакция към захарта. Трябва да ви кажа, че аз имах лимитиращото вярване и мислене, че не мога без сладко. Имах така един втори стомах, който се отваряше след като си хапна обяда или вечерята и не минавах без нищо. Нямаше как да мина без сладко. В момента този стомах изчезна. И съм горда от себе си, защото се отървах и от тази своя зависимост. Дали захарта има място в моето тяло? Не, не, не. Както хората, които пушат и пият, захарта по същия начин утрепва вкусовите рецептори и сега, когато спрях захарта, аз вече усещам истинския вкус на храната. Дали захарта има място в тялото ми? Не. Празни калории, които възпаляват тялото, нямат място нито до мен, нито до тялото на моето бебче, което в момента развива своите вкусови предпочитания. Така че дали си заслужава да спрем захарта? О, да!